Фантастични разкази от вестник Клуб 15, 1990 г. Аз в звездния свят. Научно-фантастичен разказ. Евгения Матвеева, шестокласничка от 138 училище, София. Най-сетне изкачих милионите стъпала. Прибрах се. Беше късно, вече 25 часа лао през нощта. Бях капнала от умора. Да, какво ли ще мислят хората от бъдещето за нас? А за мен? Още 300 години от нашето мило първо хилядолетие отлитат. Съседката ми има чудновато момче, Леонардо да Винчи. То ми говори такива невероятни неща. Леонардо казва, че хората след 300 летия ще могат да летят без крила, дори ще стигнат до Луната. Но тя може би не съществува. Може би е само оптическа измама. Той казва още, че колкото по-далече отиват човеците, толкова повече ще забравят родната си планета. Късно е. Очите ми бавно започнаха да се затварят. Унесох се. И изведнъж кацнах някъде. Това приличаше на равен пот, а по него постоянно светеха и мигаха едри разноцветни точки. Появиха се два мишока, величествени, огромни, внушителни. Вместо ногти мишоците имаха антени, които накрая завършваха с пъстроцветни топчета. Главите им бяха малки и остри като муцунките на земните мишки. И докато аз ги гледах с любопитство и страх, чудейки се какво да направя, поедрият ми заговори. Добре дошла. Гневен смях го прекъсна. Една от топките се пръсна и покрай мен прехвърча камък. Мишоците се спогледаха оплашено. Аз останах като парализирана. Не се осмелявах да направя нищо, стоях и гледах. Щом камъкът падна на земята, след гърма и дима се появи една грамадна гъба, като нашите, само че по-голяма и с крака на края на панчето. Тя заговори свирепо, обръщайки се към мишоците. Ето какво правите с пленниците. От години не съм виждала човек. Казах ви, ако попаднете на такъв, да ми го пратите по лъчевата поща. Но вие сте. След кратка пауза гъбата каза. Да знаете, че кожата ще ви смъкна. Кой ще работи в цуматролите? Днес от тук минаха поне 7 кораба, но вие не спряхте никого. Тя тък му се канеше да продължи, когато единият мишок се възползва от мълчанието и каза. На кораба имаше само роботи. И ние мислехме, че... Не знаете ли, че роботите са направени, за да ни вършат работа? Ей ти, ела при мен, каза ми тя. Покорих и се. Последваха. Тя тропна веднъж с крак и стените станаха сини. После по тях се изрисува това, което преди не успях да различа добре, то беше ликът на Мадоната, още незавършена картина на Леонардо. Извиках от изненада, но не успях, нямах глас. Корабът ми. В миг цялото небе се озари отначало в червено-оранжева, после в жълта и накрая в бяла светлина. Ярки блясъци го разкъсваха. Всяка секунда върху мен се опитваха да скочат хиляди от миловидните до преди малко пъстри точици. Където и да паднеха, се развихряше такъв огън, като че ли цялата галактика гореше. Затичах се с всички сили по-далече от гъбата. Най-сетне се добрах до една ракета и се стоварих в нея почти в безсъзнание. Събудиха ме мишоците. Те ме попитаха колко време съм летяла до тях към Плутон. Защото се оказа, че не съм била на Луната, но аз нищо не помнех. Наложи се да разпечатаме черната кутия. Ужас! Вече беше минала 1600 година. Нищо, утешиха ме те. Ще кацнем направо в 1900-та. Не искаме хората от бъдещето да знаят за теб. Ти ще живееш сред тях. Съгласна ли си? Да. Добре. Ще имам и ток, и телевизор, и телефон, магнетофон, компютър и изобщо. Вече няма да има с кого и за какво да споря. Женьо, ставай. Чух, че викаше сестра ми и ме гъделичкаше по кръка. Мама каза да ставаш вече. Потомъкът на динозаврите. Фантастичен разказ. Ернст Малишев. Неочаквано той повдигна глава и се ослуша. Тя го погледна с огромните си изразителни очи и плахо го попита. Какво те тревожи? Той също така мислено и отговори, че е почувствал, наистина смътно, някаква опасност. Тази опасност беше някъде далеч, много далеч. Там, високо в синьото небе. Но тя се появи, нещо повече, неочаквано и постепенно, много бавно се приближаваше и ставаше все по-близка и по-близка. От децата прекарваха времето си заедно. Колко е хубаво само двамата да се къпят във водоема, весело да се забавляват по поляните, обсипани с големи благоуханни цветя, преливащи от червено-лилаво до маслено-зелено и синьо, да почиват.
След това да отидат до гигантската папрат, да си откъснат от нея и да подъвчат вечно зеления и кисел лист. Той винаги оставяше за нея най-сочните и млади места. А колко са сладки излъчващите аромат златисто-оранжеви плодове на тези разлегнали се дръвчета, в сянката на които толкова спокойно и уютно се дреме. Те бяха единствените стопани на своята зеленоморава планета. Дългата еволюция беше развила мозъка им, действието на биополето му се разпространяваше на огромни, неизмерими разстояния. Когато се върнаха при своите, разбраха, че безпокойство е обхванало целия род. Всички стояха и напрегнато се вглеждаха в започналото да тъмнее познато им небе, върху небосвода на което бяха започнали да се показват първите мъждиви звезди на далечни галактики и светове. Трябва да се иде при древния, помисли той и всички се съгласиха с него. Идете двамата, вие сте млади, а трябва да се върви дълго, ще стигнете. Той знае какво трябва да се прави. Той всичко знае. Само не забравяйте да се настроите на неговото биополе, каза им главата на рода. Приближавайки се към гигантското блато, те вече забелязаха над повърхността му платното от напречни израстъци на гръбнака на древния. Той усети приближаването им, подаде от дълбочината огромната си триъгълна глава, украсена с островърхи рогови гребенчета, и им изпрати мощния си мисловен импулс. Зная за какво сте дошли. Аз също усетих опасност, отдавна я усетих. Но тя е неизбежна. Това е звезда. Тя идва отдалеч. После пак си отива, за да се върне отново. Лъчите й са смъртоносни. Тя убива всичко живо. След нейното изчезване всичко се променя. След всяко нейно идване става все по-студено. Могат да се спасят само водните животни. Те бързо намериха гора от папрат, подкрепиха се и притискайки се един към друг заспаха на топлата кадифена трева. Пръв се събуди той, все едно, че някой го е бутнал. Притвори очи и видя циклопичната фигура на приближаващия се към него древен, чието плавни мисли нахлуха в неговия мозък. Аз успях да вляза в контакт с всемъдрия. Беда. Виждате ли, там далече, рохкавата почва. Това са планини. Те са съвсем млади. Те ще стоят още дълго време, те са безсмъртни, те са вечни. В дълбочината им има скрити, отиващи далеч пещери. Там, само там може да бъде спасено нашето бъдеще. Само там можем да спасим нашия разум. Там вие ще скриете нашето потомство, чупливите раковини на люспите, в които започва да бие животът. Тя рязко се отдръпна и с ненавист каза на древния. Никога. Аз трябва да дам своя плод, своето яйце, единственото, за да го изядат те и да продължат своя живот. За да могат тези омразни месоядни същества да изядат нашия единствен потомък. Никога. Никога няма да допусна такова нещо. Нека всичко загине заедно с мен. Мощният биоимпулс на древния веднага я успокои. Трябва да се спаси разумът на планетата, а това е по-високо от всичко. Във вените на месоядните тече същата кръв като вашата. Вие сте клони на един род. Но те са по-приспособени към живота в бъдещето. Те са по-лъвки, по-бързи. Те мислят по-живо и трябва да се борят, да търсят храна, да развиват мозъка си. Друг изход нямаме. Епилог. След 2 милиона години в една цепнатина на планината се свлече земята и от нея, отърсвайки се, излезе едно голямо двуного същество. Върху голямата му глава лекичко отметната назад, светеха като огън 2 зелени очи, които от ярката дневна светлина веднага се покриха с кожица, имаща 2 едва забележими отвора. Китката на ръката му завършваше с 3 остри нокътя, които веднага му послужиха за почесване на люспестия гръб. То внимателно огледа равнината, обсипана с множество камъни и отломъци, след това бавно, едва-едва се запъти към зеленеещата се гора върху несгъваемите си долни крайници. Потомъкът на динозаврите излезе на първия си лов.